Здравейте, зрители! В предния епизод ви показах как да наредите центровете на купчето 4х4х4. Сега ще ви покажа следващата стъпка в подреждането на купчето. Добре. Следващата стъпка, след като сте наредили центровете, да наредите ето тези купчета. Имам предвид да съвпадат. Сега ще ви покажа. Тук отново има формула. Няма. Аз ще подредя да видите само как трябва да изглеждат. Имам предвид да са бяло-зелено и отгоре да са бяло-зелено. Добре, сега ще ви кажа. Добре, сега ще намеря и другото бяло-зелено. Ето го. Бяло-зелено, бяло-зелено. Сега тук има една формула, като следната. Гледаме къде е горното. Значи това е отгоре, това е отдолу. Нали? Виждате. И правите сега по този начин. Така. И сега правите. Завъртате двата горни реда, да съвпаднат, да са едно от друго. Да. Значи, първо се уверете, че тук не са подредени, да не са. Да са различни. И правите, нали, завъртате да са едно от друго. Вдигате едната, въртите два пъти, сваляте и това връщате. И ето, бяло и зелено са едно от друго. Това трябва да стане и с всички останали. Добре, да потърсим някое. Ето, примерно, жълто, това е бяло-оранжево и ето тук е другото бяло-оранжево. Сега трябва да ги сложим да са едно срещу друго. Ето така. Добре. Да са, имам предвид да са така срещу положение. Обаче тази формула няма да стане, когато са едно срещу друго. Затова така ще го обърнем да са отгоре. И правим следното нещо. Сваляме тази, завъртаме и после тази два пъти и задната дигаме. Ето, станаха, нали, в двата ъгъла, да се каже. Сега пак правим същата формула, обаче наобратно. Предния път я направихме, нали, от тук. Сега ще го направим наобратно. Ето така, да съвпаднат едно до друго да са. Вдигаме тази. Пак въртим два пъти. Сваляме. Тази го връщаме. Ето. Тъс и тъс съвпаднаха. Наредихме ги и двете. Така. Тази формула само и у нас другата. Значи на стъпка по две формули накъде са патат, така че. Добре, да наредим бяло-синьо. Добре, ето го другото. Завъртаме и така, че да са, нали, предна да са едно друго. Ето пак са едно срещу друго, това не трябва да става. Добре, за това пак ще направим тази форма. Нали, сваляме. Въртим долното. Тази два пъти. И задното вдигаме. Ето. Това е формата. Добре, така. Пак ще правим тази формула. Горните два реда да са съвпаднат. Чакайте. Нали, първо се уверявате, че тук не са еднакви. Защото ще се разбутат. Значи не трябва, когато правите формулата, тук задните да са ето така наредени. Просто се го завъртите някакси. Ето тъй, че да не са наредени. И вече си правите формулата. Горно. Двата реда. Така. Два пъти. Свалям. И това на другата страна обаче. Да. Ето това е. Добре, те го правим докато не наредим. Ето. Оранжево и синьо. Ето другото оранжево.
Този път ще направим наобратно. Пак е същата формулата. На тази страна. Качваме тази страна, която нали, правим. Въртим два пъти. Сваляме. И да, така. Качваме и сваляме тази страна, която редим. Така. Добре, гледаме тук. Сега ще наредя синьо и червено. Тук не трябва да са наредени. Това е просто ще го завъртя, да не са наредени. И така правя си, ето тук, да не са така. Завъртам, правя си формулата. Ето така. Надявам се да се вижда добре. Така. Добре, още 6 има. Добре, сега бяло-червено. Ето, гледам сега тук да не са наредени. Ето така. И си правим пак формулата. Така. Дигаме. Въртим два пъти. Сваляме. И така. Връщаме. Така. Ето прямо са тези. Зелено и оранжево. Сега ще направим тази, защото са едно срещу друго. И трябва да ги направим, да са или те, или така. Или в тези двата, или така. Сега правим пак. Сваляме. Въртим. Тази два пъти. И задната един. Така. Ето. Тук и тук. То. Гледаме тук да не са наредени. Ето. И си правим формулата. Така. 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 Да. Ето така. Подреждаме ги, нали? Тук не е наредено. Пак. Също. Добре, сега тук е малко по такъв момент, че... Добре, вижте, останаха само 3 ненаредени. Ето, вижте. Жълто с зелено, жълто с червено и жълто с синьо. Нали? Зелено, червено и синьо. И сега, избирам си, нали, единия пак, ето, нали, че са си наредени. Покажем само. Ето. Не. Ще наредя жълто и синьо първо. Добре, дам си ги отгоре, нали? Така. И ще правя тази формула да ги... Така. Да са в двата ъгъла. И сега... Това го слагам така. Ще останаха само 3. И тези двете нареждам, той се отзаря, нали? И правим формулата сега. Обаче, уверете се, че нали, тук сега редим жълто и синьо. Вижте, тук под синьото е жълто и зелено. Уверете се, че жълто и зелено също е от тук отгоре. В десния, тук от дясното е. Трябва да е от дясно, за да може да се съвпаднат вече. Ако отляво, ще останат само 2 ненаредени и няма да има какво да сложим. И ще се разбъркват. Той има още една формула, за тази цел, нали, когато останат само 2 ненаредени. Но аз ползвам по този начин. Тази формула, не знам, някъде трябва да я търся, защото съм я забрал в момента. И трябва да е отдясно. Тук
е отдолу, това тук, другото трябва да е от тук отдясно, отзад, отдясно. Ето, прави си формулата. Ако е отляво, ето сега ще го направя да седи отляво. Ето, в момента е отляво. Виждате? И как да, ако не знаете как, сега ще, ето, нали да е пред вас, тия другите няма да се работят. Ние работим с страничните, няма да се работят. Така, ето. Свалям от тук отдолу. Завъртаме. Качваме. Така. Ето. Сега, че ми свършва времето да го направя. Къде стана другото? Добре. И ще правим формулата и това е. И другото ще ви покажа в следващия епизод. Така. Ето, това е, всичко е наредено, вече трябва да ги подредим. Тези ъглите се наредиха, центровите и другото ще ви покажа в следващия епизод.